Три, четири. А, ето ти. Здравейте. Ей, ги тръкам. Ей, и ще клепаш. Не клепам. Какво не клепаш, пак клепаш. Доста, бе, ти сега тук чакано. Доста, Ело ти, шоа, те боли нещо? Що бараш там у позади дървото? А, да. Сакате за поглед, да огледате за рънок ли да ви сместа кай паркинго да се удай. За яйца? За кръстайца ти я възпощава една. Рама лама динг донг.